Ернесто Рафаел Гевара де ла Серна се режда в Росарио, Аржентина на 14 юни 1928 година в сравнително заможно семейство от аристократичен произход. Той е първото дете на Ернесто Гевара Линч и Селия де ла Серна. След него се раждат още две дъщери и двама сина. Че учи от майка си френски, а от баща си как да играе шах и на 12 годишна възраст се явява по турнири. Израства в среда с леви политически убеждения и от ранна възраст става известен с радикалните си разбирания. Когато е на две годинки, Че получава първия си пристъп на астма, която го преследва цял живот. Но въпреки тежките пристъпи, той се занимава активно с множество спортове – плуване, футбол, голф и ръгби. От малък се отличава със свободен и бунтовнически дух и води дълги дискусии с учителите и родителите си. През младежките си години започва да се увлича по поезия и запазва тази любов до края на живота си, като дори самият той започва да пише стихотворения. След като завършва училище с отличие през 1948, Че започва да учи медицина в медицинския факултет на университета в Буенос Айрес. През 1951 обаче Гевара напуска университета, за да пътува из Южна Америка с приятел. Бедните условия на живот, на които Че става свидетел в своето 9-месечно пътешествие, му оказват голямо влияние и той стига до извода, че единственият изход за решаване на проблема с социалното неравенство е въоръжената революционна борба. Първата експедиция, която предприема, е през 50-та година и покрива 4500 км през селските райони на Северна Аржентина. През 51-та година работи като парамедик към флота на петролен танкер. С него той обикаля Атлантическия бряг на Южна Америка, от Патагония до Тринидад и Тобаго, като посещава много пристанища на Бразилия и Венецуела. Между 29 декември 51 и юли 52 двамата с Алберто Гранадо обикалят Латинска Америка. Прекарват известно време като доброволци сред болни от проказа в градчето Сан Пабло, Перу, разположено на река Амазонка. Пътуването за Гранадо завършва в Венецуела, където той остава на работа, докато Че заминава за Буенос Айрес, за да завърши следването си. През 53-та получава лекарската си диплома. През същата година Гевара, заедно с друг свой приятел от детските си години, предприема второ международно пътешествие из Латинска Америка и пътува до Гватемала, където става свидетел на преврат, последваното установяване на политическа диктатура. В Гватемала Гевара се запознава с Илда Гадея, перуанска икономистка и политическа активистка. Запознава се и с Антонио Лопес, който му дава прякора Че. През 55-та Че вече е женен за Илда и живее в Мексико, където среща кубинския революционер Фидел Кастро и брат Морел, които планират да свалят правителството на Батиста. Братята Кастро предлагат на Гевара да се включи в тяхната борба като медик и той се съгласява и става член от движението 26 юли. Заедно с други кубински бежанци те започват военна подготовка. През следващите години Че играе роля на главен съветник на Кастро. Междувременно, през 56-та в Мексико се ражда първата дъщеря на Гевара – Илда. По-късно Че се развежда с първата си жена и се жени за Алейда Марч, кубинска революционерка, от която има 4 деца. През 59-та Фидел Кастро взима контрола над Куба и слага Гевара начело на затвора Ла Кабаня, в който се смята, че са екзекутирани стотици хора по нареждане на Че. След това Гевара става президент на Националната банка и министър на промишлеността и спомага за изграждането на комунистическа Куба. В началото на 60-те години Че взима ролята на международен дипломат и посланник на Куба, пътувайки по света, за да установи връзки с други държави, най-вече с Съветския съюз. През 65-та кубинската икономика вече е пълен хаос и Гевара напуска поста си, за да прокара революционната си идеология в други части на света. Първо пътува до Конго, за да обучава войски, но си тръгва същата година, когато опитът за революция се провали. След това Че се завръща за кратко в Куба, а през 66-та заминава за Боливия с малка група от бунтовници с цел разпаване на революция там. Именно в Боливия Гевара е заловен и екзекутиран. На 8 октомври, в битката при местността Кабрада де Юро, Боливия, Че е ранен и попада в плен. Той е завързан и закаран в кирпиченото училище на близкото село Лаигера. На следващия ден отказва да бъде разпитван от боливийските офицери и разговаря само с боливийските войници. Моли единствено за тютюн и лула. На 9 октомври 67 боливийският президент Рене Бариентос издава заповед Ернесто Че Гевара да бъде убит. Прострелян е общо 9 пъти от боливийския войник Марио Теран.
След смъртта си, Че Гевара се превръща в легендарна политическа фигура. Неговото име е нарицателно за бунт, революция и социализъм, а животът му продължава да бъде обект на голям обществен интерес и е изследван и показан в редица книги и филми. За едни Че Гевара е герой, а за други – чудовище.